Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрали сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, Отче святи и праведни, и Те молиме, погледни на нас пред Неговия кръст, пред жертвата на Божия агнец, и помилвай ни и благослови ни, Господи. Смили се за нас, грешници и недостойни човеци, ние се събираме в Исус Христовото име, заради нуждите и проблемите на Божиите народ, Божиите люди, и ние Те молиме, бъди милости в тази вечер и чуй нашите немощни молитви и изпълни ги в сила. Господи, Ти знаеш колко много са грижите и проблемите на Твоите деца. Ние живеем в един опак свят, Господи, и затова Те молиме да опазиш децата си, да ги опазиш от лукавия, да ги опазиш на работните места, да ги опазиш в училищата, да ги опазиш, Господи, и по пътищата. Господи, бъди с тия, които пътуват, бъди с тия, които, Господи, воюват на духовния фронт. Моля Те да пазиш всички уния Твои служители, които са изложени на първа линия и лукавия е наежен срещу тях. Молиме Те за уния, които са атакувани от нечисти духове, от болестни духове, от зли духове. Молиме Те, Господи, за Йонка да я разбереш, да я освободиш, да усети Твоята любов, Твоята грижа за нея. Помогни ѝ да се стресне, да се опомни. Тя заявява, че се е върнала, наистина се е обърнала към Теб, но ние Те молиме тя да усети Твоята милост, дай шанс. Молиме Те за Павел от Бургас, той също иска шанс да му дадеш, Господи, да се доближи по-близко и по-близко до Теб. Лукавия ги лъжи, Ти чини си ги отвърлил, че ще ги пърлиш в ада. И не разбират, че докато човек диша, има надежда. Моля Ти, Господи, за дума на брат Иван Тервел. Моля Ти, Господи, за домовете ни, за роднините ни, за близките ни. Молиме Ти за нашите сънародници, които са по целия свят пръснати. Там, където са, бъди с тях, Господи, помагай им, ръководи ги. Като чувам от Канада, че са много доволни, че винаги се молиме за тях и сега отново Те молиме за Сашка. Отвори врата пред нея да си намери работа. Също Те молиме и за Пламен да си намери работа в Канада. Благодарим Ти за работа, която има, Господи, и другите, които са като Яни, като Райна, са намерили работа. Молиме Те за нашите брати и сестри в Чехия, Росица, Никола, Иван, Господи, снахите им, внуците им. Молиме Те за братята и сестрите в Германия. Боже, бъди с тях, пази ги, помагай. Молиме Те за Цветелина, която се пътува. На втори, бъди с нея, Господи, тя се страхува от пътуването с самолет. Прати ангела си да пази този самолет да пристигнат живи и здрави. Също така Те молим и за Петя, която ще пътува. Моля Те да я опазиш по пътищата, да стигне на време на място там при своя брат. Господи, моля Те да пратиш ангелите си да я пазят и да й помагат. Също Те молим за тия, които пътуват по пътищата, които пътуват по морето. Бъди с тях, ръководи ги, пази ги. Особено Те молим за нашите сънародници, които са в горещите точки на планетата, където се водят престрелки, войни. Пази ги, Господи, от смърт, пази ги от наранявания, да се опазят, да бъдат опазени и да се върнат живи и здрави в България. Молиме Те да ръководиш това събрание, души святи и със силата на изцелението в Исусовото име, да ни утешаваш, утешителю,
да ни изцеляваш, да ни насърчаваш и да ни изобличаваш чрез Словото и чрез откровенията, които даваш на Твоите раби. Господи, молим Те за подобни събрания в този град и цялата ни страна. Благослови братата в Горна Оряховица. Молим Те за тия домове, където няма мир. Молим Те за Кирчо. Господи, вразуми, помогни да се опомнят тия съседи над него, които ги тероризират семейството им. Молим Те за Тончо, Господи, докосни се до брат му Ти, промена сърца и вътрешности. Той е озлобен срещу брат си и сестра си, заплашва ги, че ги убие. Ние Те молим да смекчи сърцето му, да промени сърцето му. Господи, да не бъде той втория Каин тук в България, но да се опомни, да се свести и да живеят в мир, както Ти искаш, колко е добро, братя, да живеят в мир. Също Те молим за мир в църквата, в мир по всички църкви. Опази ни от тая духовна война, която лукавия подклажда между брата и сестри, между кръвни роднини и между духовни роднини. Господи, молиме Ти, Исусе, признаваме и изповядваме, че без Тебе нищо не можем да сторим. И затова молим за Твоята благодат. И не случайно Твоя апостол Павел във всяко послание поздравява вярващите. Благодата на Господа Исуса Христа да бъде с всички вас. И ние Те молиме, Твоята благодат, Исусе Христе, да бъде с всички нас. Слава да бъде на името Ти. Без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Алелуя! Благодарим Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти. Действай чрез благодата Си. Отваряй врати за благовестието, Руса. Не помоли да се молиме за нея, тя отива там по нейния край. Отваряй врати за благовестие, да чуят мнозина за Теб, Господи, да се обърнат и да се прибавят към спасяващите се. Същото молиме за нашите поплът, роднини, молете за моята братовчетка Ана. Обърни я към себе си, Господи. Тя човече не иска да слуша, но ако Ти заговориш на сън в нощта умиление, ще се стресне, ще се опомни. Също Те молиме, Господи, и за нашите противници, които не ни разбират и ни ходят и се присмиват, без да знаят какво вършат. Молиме Те, Господи, които са атакувани от различни паднали, нечестиви, зли, болестни духове. Бронирай ги срещу силите на тъмнината. Избави ни от лукавия. Господи, слава Тебе, поклон на името Ти, свята Твоя Тройце. Отче Свети, Твоя е славата и силата. Слава да бъде на името Ти, поклон на името Ти, свята Тройце. Амин. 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 Ей, за мен дойде. Аз съм чул, че ме любиш Христос. И към мен е Той милостив ден.
Твоята истина тук изведе, да спаси мен с пречудна любов, любов, да спаси мен с пречудна любов. Знаеш ли? 95. 9. 95. Не я знаеш. Аз съм чул тебе, люби Христос, че към мене Той милостивен. Той наистина тук ли дойде, да спаси мен с пречудна любов, любов. Да спаси мен с пречудна любов. Amen.
по Коме стане и ще изпълни, нех всичко гасне Бога. Панчо, не бързай! Панчо, да потам не я, но обещанията стоя. Yeah.
Евангелие с песните. Продължаваме с пета глава от Сборно послание на Якова. Дойдете сега, вие богатите, плачете и ридайте за бедите, които идат върху вас. Богатството ви изни, дрехите ви молци изядох. Златото ви и среброто ви раздяса и раждата им ще бъде свидетелство против вас и ще издаде плътта ви като огън. Събрали сте си съкровища за последни дни. Ето заплатата, що сте задържали от работниците, които пожънаха нивите ви, вика и виковете на жетварите стигнаха до ушите на Господа Савоот. Живяхте разкошно на земята и се наслаждавахте. Угоихте сърцата си като в ден на заколение. Осъдихте и убихте праведника, той ви се не противи. И тъй, братя, бъдете дълго търпеливи до пришествието Господне. Ето земеделецът чака дъргоценния плод от земята и за него търпи дълго, докле получи дъжд, ранен и късен. Дълго търпете и вие, укрепете сърцата си, защото пришествието Господне е наближило. Не се оплаквайте, братя, един от други го, за да не бъдете осъдени. Ето съдята стои пред вратата. За пример на злострадани, дълго търпение, вземете, братя мои, пророците, които говореха в името Господне. Ето ние облажаваме търпеливите. Слушали сте за търпението на Йова и видяхте какъв край му даде Господ, защото Господ е много милосърден и състрадателен. А преди всичко, братя мои, не се кълнете ни в небе, ни в земя, нито с друга някоя клетва. Думата ви да бъде да, да и не, не, за да не попаднете под осъждение. Страда ли зле някой между вас, нека се моли. Болен ли е някой, нека се, весел ли е някой, нека пее псалми. Болен ли е някой между вас, нека повика презвитерите църковни и те да го помажат. И те да се помолят над него, като го помажат с елей, Господнето име. И молитвата, произлизаща от вярата, ще и цари волни. И Господ ще го дигне, и ако грехове е сторил, ще му се простят. Изповядвайте се един другим о греховете и молете се едни за други, за да се и царите. Голяма сила има усърдната молитва на праведник. Илия беше подобострастен нам човек и с молитва се помоли да няма дъжд. И не валя дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И пак се помоли и небето даде дъжд и земята произведе своя плод. Ако някой между вас, братя, се отклони от истината и друг го обърне, нека той знае, че който обърнал грешник от лъжливия му път, ще спаси една душа от смърт и ще покрие много грехове. Амин. Така, може да седнете. Знаете, че в последно време България има едно учение за просперитета, което учи, че всички християни трябва да бъдат много богати, да бъдат милионери, проспериращи и така нататък. Това няма нищо лошо. Но богатството трябва да бъде спечелено по честен начин. В противен случай, ние виждаме тук, че има наказание. За кои? По принцип богатството не е лошо нещо, то е благословение. Знаете, че Авраам беше богат, че Йосиф стана втория след фараона, че Исак също забогатя. Но как? Когато Господ благославяше делото на ръцете. Аз знам такива хора, един мой съсед на село, Димитър, забогатя по един начин, като през цялото лято събираше слама и сено и трева и есента беше изкупил всички такива ялови овци
гърчави и като ги захрани, нали, до пролета и голяма част от тях близниха и той от тия 100 овци на другата година имаше към 200 и отгоре. И така го благославяше Господ. Брат на моя дядо, той пък е забогател малко по по-друг начин. Когато дошли руснаците, там под Арабаконак, турците струпали много храна за конете, тогава на времето, нали, с коне са воювали. И когато Гурко ги удара от към саранци в гръб, те заразва всичко и бегат. И Гурко като отива там, а пък той и там е живял некъде, пита дедо Ценко, че е това тук, и той вика, мое. И така, и понеже в Русия, нали, имало такива дворяни, които са имали цели такива села. И мисли Гурко, че това е дедо Ценко, е някакъв дворянин там. И тогава той взима тия богатства и построява в Долно Камарци местото, в Саранци построява болница, построява църква с тия пари, които те са български и турци са ги ограбили. Ако беха ги приватизирали, кой знае къде ще да отидат. И моите родини са ми казвали, че този дедо Ценко е живял много скромно тук в Подуене, в една малка къщичка с една стая, антренце и кухня и казва направо на едно стъпало и вътре се влизни шарени черги, много скромен човек, вярва човек, забогател. Така че и тия богаташи наши, дето са забогатели в България, дай Боже, да се опомнят и да не лъмтат, да трупат милиарди, ами нещо да направят за този народ. Даже е изписал, нали казвали са там, на село са ми казвали, изписал е от Америка вършачки, жетварки, нали, те по това време с дървено рало са орали земята, плугове, и ги е учил как да орат земята, какво да правят, нали, да може. Но за кои богаташи тук говори чест да тото им изнило? За тия, които са задържали заплатите на работниците. И ние знаем колко такива работници им задържат заплатите. И аз ще ви кажа нещо, нали, което с мене се случи, когато беше Луканов, никой беха там на власт, задържаха ни и ни даваха само аванс. Аванс, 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 ние едва кретаме. Един ден чакаме заплати, дали има определени дати, на която получавахме заплатата. Обаче казаха, няма да има заплати. И аз отидах при главния счетоводител на КЗО в ДСО Монтажи и го питам, казвам, кога ще имате съвещание и дирекционния съвет? А вика, понеделник, от колко часа? От 10 часа. Викам, в 10 и 10, викам, тук ще бъдат телевизията, а аз съм, викам, шофьора на Зила. Работилницата, една туба, викам, съм приготвил, коридора ще залея коридора с бензин, една клечка кибрид, се обада в телевизията да дойдат да снимат. Ти си луд! Луд, не луд, това е! Айде, чао! И си отивам. И на другия ден се обаждат от управлението. Хората от КЗУ да дойдат да си вземат заплатите. Нема пари, бе, разбираш ли, бе? Как намерихте пари, бе? Какво стана? Нямаше да го направя. Наистина, не да се нама. Като му готова, вика това, може шофьора да... Де да ги знаеш, шофьорите са такива. И какво правеха тия хора? Въртеха парите на предприятието за лихви и тогава даваха големи лихви. И си турат лихвите в джоба и работниците
Едвам скърпат двата края. Едвам. Да не говорим и какво беше и потекен сетът. Потекен сетата, верно, сега има некои плачат за текен сета, вика, е, да, ама хлеба тогава беше 30 стотинки. Да, 30 стотинки беше, ама надницата беше 20. Значи да работи за един хлеб. Или 50 стотинки. 50 стотинки труден, едно кисело меко 20 стотинки и 30 стотинки хлеба, за един хлеб едно кисело меко. Така работеха хората, така беше. Сега обаче не е така. Сега и заплатите са по-големи. Нали, има и такива, ние чуваме само по телевизията, че никъде и хората стъцкуват, защото не им плащат по 3, 4, 5 месеци и не им плащат. И им е трудно, разбирам и тия работодатели. Но нека работодателите да внимават, да не ми да се случи като с тия хора, които викат към Бога и вика им стига до Господа Бога Саваота и тогава и златото им, и среброто им, и всичко ще изгние. Като говорих с моите колеги, нали, за вярата за Бога, те казва, бе не ми дава, къл пари ми дай. Викам, колко пари искаш? Еми вика на този Илия Павлов, вика, ми дай парите неговите и не ми дава къл. Обаче мина много скоро време и вие знаете какво стана с Илия Павлов, избрай Мила и с други. И викам, един колега имах, Пламен, там викам, Пламене, ако имаше парите на Илия Павлов, сега ти щеше да бъдеш на неговото место. Ти щеше да бъдеш на неговото место. Какво стана? Обаче хората сега ги чувам, че Илия Павлов не е убит, това е монтаж, уж са го убили, той и вика си е направил такава операция и си живее живота некъде по света. Обаче тук ние четем словото, че не е така. Една сестра ми разказа, пътува в влака и една жена разказвала, децата всичко си имат, ама всичко. Имат си и апартаменти, имат си коли, имат си били, имат си пари, но нема здраве. Но нема здраве, болни. Имат ли си всичко? Немат си всичко. Не. Не винаги парите дават всичко. Чувал съм мои роднини да казват, абе, Петре, не ми дава къл, бе, пари ми дай. Нали, аз на някой съм казал, ами викам, ти ако имаше акъл, викам, щеше да имаш и пари. Ако имаш акъл, ще имаш и пари. Ма щом нямаш ни акъл, ни пари. Други казват, ако имам пари, всичко имам. А викам, ако се разболееш, викам, като се разболея, като имам пари, ще си докарам професори от Швейцария, от Франция да ме лекуват. И тия мои роднини се разболяха и отидах и ги питам, имаш ли пари? Имам. Моли да си докараш професори, сега ти е, не мога. Видя ли? Видя ли, че не става? Не става. И затова има една много хубава песен, щом Исуса имам, най-щастлив съм и богат. Това е, което ние трябва да имаме. Имаме ли тая вяра? Имаме ли здраве? А пък апостол Павел, апостол Павел казва, голямо богатство е. Много голямо богатство е човек да бъде доволен и благодарен, когато има храната и облекло. Голямо е богатство за човек да бъде благодарен. Бех в един ден ходихме по евангелизация в Горно Камарци, като ни запредаше един дъжд и ние в първата къща, която беше пред нас, влезнахме вътре голема сиромашия. Една баба Азима се казваше от тия ромите там. На леглото
Един леген от гара капе. Долу друг леген от къщата им капе. И дойдоха там внуците. И се заговорихме, докато вали дъжд. Я питам, Павла Азима, защо сте достигнали до тази сиромашия? Ами скараха се, вика баща им и майка им. Единия замина в Северна България, другия за Южна България. Разделиха се и ми оставиха тия големи деца и аз се грижа за те. Ама викам, не се ли разболяват тия деца? А, вика, Господ си има грижата. Господ си има грижата. Господ дава, вика, на сиромасите здраве, защото знае, че нямат пари. А на богатите им дава болести, вика, защото те имат пари и може да си купат лекарства. Ние не може да си купим лекарства. Господ дава на сиромасите здраве. Кой дава здраве? Господ. Защо? Защото тя нема на кого, на друг да се надява. Тя се надява на Господ, да даде здраве на тия деца. Тия деца сигурно сега са мъж и жена, те ме брат и сестрич. И така, нека да не бъдем от тия, които трупат съкровища тук на земята, защото не може, казва Господ, не може да се служи на Бога и на мамона. Просто не може. Единия ще обикнеш, или другия ще намразиш, или към другия ще се привържеш. И тук като укорява тия богаташи, които са живяли разкошно на земята и се наслаждавали и се угоили в ден, като в ден на заколени. Разбира се, тук аз вярвам, че става дума за Господ Исус Христос, убихте праведника, той не ми се противи. И веднага се обръща към нас, вярващите. Бъдете дълго търпеливи. Земеделецът чака плода, чака първия, ранния дъжд, късния дъжд и след това каквото е насадил да го види. И аз съм малко земеделец, една градинка имам долу камарци. И сега другите тук братите вика, какво ще изкараш там? Ама не е до изкарването. Нема да забогатея от тази градина. Но аз ви казвам, че като видя това, което се е родило, му се радвам. Радвам му се, родило се, нещо е станало. Сега насадил съм боб, половината градина, като е цъфнал, целият в цен от цветя, градина от цветя. И така земеделица се радва и чака, нали, ранният дъжд. Молиме се, Господи, опази всичко това от по-миналата година. Господ благослови градината ми. Дойде там братя и казва, какви са тия домати, вика, като пъпеши ме. Домати като пъпеши. Вкусни, хубави. Защо? Защото Бог ги благославя. И тук ония, които са грабили, много добре знаят какво се случва след това, които са лишавали работниците от заплатите, лишавали селените от заплатите. По-надолу апостол Яков ни съветва да укрепиме сърцата си и да не се едни други клевети ми отдумваме, защото това целият свят го прави, едни други се отдумват, хората не го отдумват, роптаят, а Бог не обича роптатели. Дал ни е всичко потребно за живота, да бъдем благодарни. И колко малко са благодарствените молитви, нали, повечето нашите молитви са дай, Господи, дай, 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 дай. И Господ казва, айде да видим път ти какво даваш за Божието дело. Не става дума за десятъци и за други неща, какво даваме, какво отделяме от живота си за Бога, за да го прославим. И затова казва, облажаваме търпеливите, колко е важно да бъдем търпеливи. И търпението на Йов ни е дадено за пример.
По-надолу ни предупреждава да не се кълнем, защото клетвите са нещо много страшно. Моят първи братовчет се проклеха двама най-добри приятели. Скараха се и се проклеха един други. На един умре веднага жена му, а пък братовчет ми и той почина. И така се разбиха тия. Нема страшно нещо. И не се кълнете в Божието име, нито казва Исус, не се кълни в небето, защото е престол на Бога, не се кълни в храма, защото той, който го обитава, знаеме кой го обитава и освещава всичко. И тъй не се кълнете. Сега ние се молим за един брат Павел от Бургас, който се е заклял, че няма да пие, издържал е един месец и пак се е напил. И сега се намира в много тежко състояние, духовно състояние. Казва, Господ ме отхвърлил, защо трябва да се кълнеш? Освен това, много хора дават прибързани оброци, които също Господ ни предупредава, синко, не давай необмислен оброк, защо да разгневяваш Божия ангел. Защото Бог няма да остави наказан онзи, който призова Божието име и се кълне Божието име и дава оброк пред Бога и не го изпълни без наказание. Няма да остане без наказание. Такъв човек ще бъде наказан. И защо му трябва да бъде наказан? А защо ги дава тия велики големи думи изговаря, за да се покаже колко е велик гордостта му, да погаделичка гордостта си. Тук искам да ви обърна внимание на тия думи, страда ли някой между вас? Между вас. Защото тук идват хора, носят бележки, идват и дома, носят дрехи, казват, тая жена болна от рак, да се помолим за нея. Вярва ли? И не знам. Не знам. Това слово се отнася за християните. Не се отнася за невярващи. Ама то зависи, ако ти си приятел на Бога, Господ ще ти чуе молитвата, въпреки че не е вярващ, Бог ще изпълни молитвата. Помислете само. Изпълни ли Господ молитвата на Авраам, Божия приятел? Изпълни ли му молитва? Не я изпълни. Щеше ли да я изпълни, ако в Содом и околните градове имаше 10 праведници? Щеше да я изпълни. Значи за всяка молитва има условия. Ама Господи, ако има 50, ако има, да, ще го пожала града. Ами ако не достигат 10, ще пожала. Ами стигна до 10. И какво стана, нема и 10. И колко имаше? Един. Един лот. И жена му не беше, акъла и беше там в света, и дъщерите му беха нечестиви, напоиха баща си, легнаха с баща си. И зетовете отидаха там. Авраам е Божий приятел и въпреки това Бог не изпълни молитвата. Унищожи Содом, Гомор и околните градове. Защото беха стигнали до страшен разврат. И затова болен ли е някой от вас? Страда ли някой от вас? От вас? От кои вас? От християните? И затова ние питаме, вярва ли този човек? Ама не вярва. Еми той е осъден. Обича ли Господ? Не го обича. Еми той е под проклятие. Той е под проклятие. Посланието към Коринтяните, второто послание пише, който ме обича Господ Исус Христос да бъде анатема, мараната. Мараната значи отлъчен от Господ до пришествие. Който ме обича Господ Исус Христос да бъде анатема, той е под проклятие. И ние отиваме да се молим за хора, които не обичат Исус. И искаме да ги изцелим, но няма да стане. Няма да стане. Защото Божия Дух, Святия Дух пази,
авторитета на това Слово Божие. Той пази авторитета. Който не вярва, вече осъден. Който вярва в Сина, има живот вечен. Който не вярва, Божия гняв е върху него. Разберете го това. Който изповядва, че не вярва, ама Господ, нали е милостив? Ама той е милостив, ама той говори е това Слово Божие. А ние се напъваме и товариме църквата с такива хора болни, антихристи и богохулници, които не искат да се покаят и няма да бъдат и църкви. Няма да стане, няма да бъдат. Бог няма да се лиши от авторитета си, от славата си и няма Господ да се унижава, да изпълнява нашите молитви и Господи, има ти си много милостив. Наистина е милостив. И какво пречи на един болен човек, който умира, просто да каже: помилувай ме, Господи! Ето, стра Мария Янева гледаше някакъв болен човек, атеист. Бил някакъв голем партизан, никакъв е бил, не знам. Мисля, че е бил някакъв дипломат някакъв. И тя го моли: абе, кажи, Господи, помилвай ме! Кажи, Господи, искам да сключа мир с небето, с Тебе. Абе, Мария, аз колко пъти ще ти говоря за Тебе, че аз не вярвам в никакъв Бог. И онзи ден ми се уважда, вика, тя беше на море, вика, обадиха ми си, че е починал. Обаче така е починал, вика, че целият блок там е пищял и е викал от ужас. И какво се оказа накрая? Той не можеше да става от леглото си, тя се грижеше за него и му е дал сили дявола и се е качил на прозорец и оттам се е фърлил долу. Ама не е умрял веднага, а се е потрошил на парчета и е викал и е крещял и така си издъхнал. Не може на сила да накара човека. Аз съм ми казал това пример за това болно от рак младо същество, 21 годишна майка на детенце на една година. Питам бащата: искаш ли да повярваш дъщеря ти да бъде изцерена? Не искам. Майката: искаш ли да повярваш дъщеря ти да бъде изцерена? Не искам. Това момиче се мета на кревата като риба на сук. Оу, оу, оу! Ето, пред Бога ви говоря това, което се случи. И аз си казвам: момиче, сега ще се помолим на Господ да запрети на демона на рака да те мъчи, болките ще престанат, за да може да си поговорим с теб. И аз казах, нали казвам това: Господи, запрети му на демона на рака да я измъчва и да престанат болките. И тя се усмихна: а, престанаха болките. Виждаш ли колко е лесно? Ти си мислиш, че да повярваш, трябва да правиш някакви церемонии, нещо да правиш големо за Господ. Ето, баща ти казва, че имате Библия, тук в библиотеката. Взимаш Библията и почваш от Новия Завет. И четеш. И ако повярваш в това, което пише в Евангелията, това е вяра. И тая вяра ще те спаси, ти спаси душата, имаш вечен живот и ще изцери тялото. Искаш ли да повярваш? Не искам. Чувате ли? Не искам, аз се ужаси. Ма как не искаш, бе? Кажи, искам да повярвам, за да живееш, бе, муч. Не искам. И си замина, отиди си. Ма къде отиде? Къде отиде? Господ не се церемони. Некои от вас. И тия некои от нас, какво трябва да правят? Да се моли самия болно. Това дето страда да се моли. Милост Господ. Ама когато сме здрави, лесно ли е да се молим? Когато сме много болни, не можем да се молим. Защо не можем? А трябва. А трябва да се молим. И ето тук казва какво трябва да се направи. Да се повикат църковните презвитери, да се помолят над него, като го помажат селей в името Господне.
И молитвата, произлизаща от вярата, ще изцели болния и Господ ще го дигне. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Това е обещание, дадено от Святия Дух чрез апостол Яков. И ето тук целият протестантски свят се противи и казва, не, няма да го направим. И като не го направите, изповядвайте си един други му греховете и молете се едни за други, за да се изцелите. Ето, това не се изпълнява. Ние няма да си изповядаме греховете. И ми като не ги изповядате, няма да оздравете. Няма да оздравете. Ами те православните си изповядат греховете. Еми, щом си ги изповядат, значи добре правят. Ами те католиците си изповядат греховете. Еми, добре правят. И молете се едни за други. Ако двама души сме болни, ти се моли за мене, аз за тебе и Господ ще ни изцели. Едни за други. И ако искате да сте здрави, молете се и за изцелението на болните. Голяма сила има усърната молитва на праведник. Голяма сила има усърната молитва на праведник. Кой е това праведник? Праведника, който е повярвал, че греховете му са измити в кръвта на Исус. Ние пеяхме тая песен, кръвта на Исус. Има сила в кръвта на Исус. Огромна сила има в кръвта на Исус. Има сила, чудотворна мощ в тая кръв на Исус. И ние трябва да я призоваваме и да вярваме, че тая кръв ни очиства от всеки грех. Ние вярваме, аз лично вярвам, че когато се причисляваме на Господната трапеза, виното се превръща в кръв. Това го прави Бог, защото Той е създал кръвта на човека и всички човеци от целия свят сме създадени от една кръв, от кръвта на Адам. И Ева също е създадена от кръвта на Адам. От един човек. Ме произлезли всички човеци и Косиген на времето казваше, вярно е това, обаче кръвта вика е червена. И те нали са по червения цвят. Така е, червена е. Защо Бог е направил червена кръвта, не знаеме. Но така е направил. И затова ни е дал виното, което той преосъществява в неговата собствена кръв. И има много случаи, когато по време на Господната трапеза много човеци са получавали изцеление от различни болести и страдания. Ние в събота ще си спомним за Христовите страдания. Добре е да се помириме с съседи, с роднини, близки, братя, сестри и да пристъпим с страхопочитание. Голяма сила има усърната молитва на праведник. Ние сме праведни чрез праведността на нашия Господ Исус. Ако някой каже, че не е съгрешил, той е лъжец, първо мами себе си и истината не е в него, казва апостол Иоанн. Истината не е в такъв човек, който казва, че не е съгрешил, защото всички човеци сме съгрешили, но има грехове и грехове. Има грехове, които са смъртни, грехове за смърт, има непростими грехове, има грехове, които са простими. Така говорех с един пастир, такъв лютеран, лютеранската църква. Той казва, брат Петре, всички грехове са грехове за смърт. Защо? Защото душа, която греши, ще умре. Да, викам, ти имаш ли деца? Имам. Ако твоето дете открадне една дъвка, върши ли грех? Върши. Е, ще го убиеш ли заради една дъвка? Е, даде, за една дъвка няма да го убие. Еми, значи има грехове, които не са смъртни. Има грехове, които не са смъртни. Има грехове, казва, ако някой открадне овца и хванат крадеца, да го накажат да върне 4 овци на този, който ги открадна. И ако това
тая заповед на Мойсей, тия се чудат какво да правят в Народното събрание да прекратат кражбите. Въведете тая заповед да видите как кражбите ще спрат. Открадне ли една кола да върне на собственика 4 коли? Ама не може, ще работи докато ги върне. Да видим дали ще пипа. Дали ще пипне нещо. А те открадне, аз съм главен за това крада. Нема оправдание. Кражбата за смърт ли е? Ние с нощи говорихме с брат Христо по този въпрос. Кражбата не е за смърт, обаче кражбата носи проклятие. Нали? Пророк Захария казва, че един ангел му се явява и го пита: Сине човешки, какво виждаш? Виждам в небето свитък да хвърчи. Тоя свитък е проклятието. На този свитък е написано проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще унищожи него, камъните му и дърветата му, и ще му събори и къщата, и всичко ще му съсипе. Дома на крадеца бе да се сипа, а и него ще го унищожи. Ето, че носи проклятие. А от другата страна на този свитък пише, че ще пояде и ще унищожи оня, който лъжливо се кълне в Божието име. А тук ние прочетахме: не се кълнете. Не се кълнете. И аз познавам такива хора, които се заклеха в Божието име и умреха. И тук е, тук, на това место е, там е сестра Мара и една друга сестра. Двете се обвиняваха една друга, че са магьосници и че една друга си правят магии. И аз ги попитам: Божието име, ти правиш ли магината? Не. Ти правиш ли магината? Не. И тая другата умре. След няколко години каза: умре. Джейва права, падна и умре. Една сестра изповяда пред нас, че нали, молихме се за нея, нали, тя закъса много със здравето, няма изцеление. Накрая призна, че пред съда съдята я извикал, казал: донесете една Библия. Донесете една Библия, служили я пред нея и казал: служи ръката си на Библия. Сега се закълни Божието ми, че говориш истината. Заклевам се Божието ми. Това така ли е? Тя казва: да, така е, излъгала. Няма и царя. Излъгах. И той, тя попита: добре, защо другите не ги накара и те да се закълнат върху Библията? Защото знам, че ти си вярваща, а другия атеист и да се кълне, той не го интересува. Той се кълне и пак ще лъже. Ма ти си християнка. На времето, нали, е било така в България. Съдята слага Библията, свидетел слага ръката си, заклевам се Божието, ще говоря истината и само истината. И като лъже, айде, шамара, идва и си заминава. Казвал съм го много пъти, моят чичо Димитър, на баща ми брат, двама души се бият, той отива да ги разтърве и някой го намушка тук в черния дроб, докато го докарат в София, умира. И пред съда се явяват 16 лъжи свидетели, обвиняват един невинен човек и го вкарват в затвора. И тия хора слагат ръцете си на Библията и казват: Никола, Димитров, промуши Димитър Велев с ножа. Видях го, видях го. А той казва: човек, аз въобще нож не носа. Нож не носа. Той ми го е казвал, на мене ми е разказвал, че майка му била болна и казала: Николе, днеска е голям празник, ето ти няколко свещи, иди в църквата, запали за здраве, за баща ти, за мене и за братята ти, те трима братя. Обаче той като излезнал от портата, мушнал свещите под черемини там на довара и вместо в църквата влезнал в кръчмата. Ето това е непослушание на майчината, майчиния завет. И в момента, когато той влиза в кръчмата, точно тогава това чичо ми пада на земята. Друго е намушил и той ми казва: 15 години бех в затвора и през тия 15 години 15 от
лъжесвидетелите измреха. И остана само един, 16-я. И аз отидах при него и му казах, нали знаеш, че аз не съм убил Димитър Велев. Защо излъгахте и ме вкарахте в затвор и ми сипахте живот? Ти го уби и той умре. Записано е тук в Библията, можеш да се обзаложиш, че лъжесвидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане. И затова апостол Яков каза, не се кълнете. Не се кълнете. Заклевам се. Заклеваш се, това не е така. Защото имайте предвид, че човек може да забрави нещо, може да се заблуди, да се обърка. Обаче, защо се кълнат хора? От гордост. Да докажат, че само те са прави. И после шамарите идват. После шамарите идват. И така, голяма сила има в молитвата на праведник. Разбира се, писано е некъде молитвата на нечестива мерзост Господ. Апостол Йоан пише, когато ние пазим себе си от греха, пазим себе си, ние знаеме какво е грех, много добре знаеме какво е грех, особено вярващите, макар и невярващите знаят. И те знаят какво е грех, какво не е грех. Защото са яли от дървото за познаване на добро и зло. Адам е ял и Ева е яла от дървото за познаване на добро и зло. И всичките им потомци, и ние сме потомци на Адам и Ева, знаеме какво е добро и какво е зло. И не мога да хитрувам и да кажа, не знае. Не знае, че това е добро и че онова е зло. И много добре знаеме, когато вършиме некое зло или правиме некаква схема или некъв план да извършим зло, че съвестта ни се бунтува. И затова апостол Йоан казва, който пази себе си от греха, има дързост пред Бога. Има дързост пред Бога. Който пази себе си, така Господ го прави. Така и при мене, когато се греша, аз съм гузен. Гузен съм и мрънкам, там и се моля нещо, ама не е както трябва. А когато пазя себе си от греха, имам дързост пред Бога. Но имаше един Иван от Батчо Киро, там каза, о, аз си върша грехове, вика и преди Господна трапеза дойда и кажа на Исус, изповядам си, нали, той ме помия с кръвта си и нямам проблеми. И няма проблеми, ама този човек закъса и отиде в психиатрията, защото няма проблеми. Няма проблеми. А има проблеми. Има проблеми. И тук искам да ви прочета нещо, понеже чувам там някои учители. Изследвайте сами себе си, дали сте във вярата. Сами себе си опитвайте. Или не се съзнавате, че Исус Христос е в вас. Не съзнавате само, ако сте недостойни. Всеки един от нас трябва да съзнае, че голямата сила, която е в нас, не е наша сила. Тя е
Христовата сила. Когато станах едно изцеление на Митко Шишко в Конгрешанската църква, нали, аз съм го описал това изцеление, днеска говорихме, че колко е трудно да се опази изцелението. Това го знае Пламен с Павлина Барковска. Чудесно изцеление, което тя не може да го опази. Аз пак знам за Савка Шипкова. След 10 години не можа да опази. Не можа да опази вярата. И когато стана това изцеление и Митко Шишко свидетелства в Конгрешанската църква и разказва: Господи, благодаря ти, че ме избави от тази страшна болест. И когато ние се молихме над него, тога огън се запали. Огън! Гори огън в цялото ми тяло! И аз се моля, там ми каза: гори, Господи, всичко да изгориш. Всичко изчезна. Той опази до сега това своето изцеление. Обаче покая се, утвърди се вярата, стана пастир, почна да проповядва Евангелието, за съжаление се разведе. След това и слезна от амбона. Какво исках да ви кажа? Тогава отишли едни братя, имаше една сестра Катя на Янко с 7-те деца, сестра Мария може би я знае, Янко има 6-7 деца, беше, тя имаше такава дарба на тълкование. И те отиват там при нея и питат: Петър Велев има ли сила? И тя се моли: Господи, Петър Велев има ли сила? И Святия Дух казва: не, Петър Велев нема сила. И те търчат дома на вратата и звънат. Абе, сестра Катя каза, че ти немаш сила, бе. Ви викам: право ви е казала жената. Е, как така право? Що се моли за болни? Ми, защото Господ казва: молете се за болни. Ето, пише: молете се за болни едни за други, а повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. И аз се моля, полагам ръце и Митко го оздравя. И той се казваше Димитър, той е над. Викам: брат Димитре, ти знаеш ли молитвата, отче наш? Вика: знам. А как завършва? Е, как? Завършва, защото е твое царството. И само това ли? Там нема ли? Ами и силата. И силата. Чия е силата, бе, брат? Еми да. Еми тогава. На Петър Велев ли е сила? Ама тука казва: голяма сила има молитва. Защо има молитвата сила? Защото Христос живее в нас. И силата е Негова. И тя действа. Когато ние пазиме себе си, имаме дързост да се молим. Ама като не пазиме себе си и се караме с хората и съдиме и критикуваме и негодуваме и осъждаме цели нации, народи и особено властниците и управници, имайте предвид, че съдиме Божиите наредби и тогава нищо няма да получим. И тогава се получава така, че ще ядем бой. И кога може да угодиме на Бога? Тогава, когато живееме по дух. Ако Духът Божий живее във вас, тогава Божията сила и молитвата има сила, защото Божият Дух върши тия неща. Обаче, за да бъде Христос в нас, има едно много важно условие. Тялото трябва да бъде мъртво за греха. Трябва да бъде мъртво за греха. Но ако Духът на Оногова, който възкреси от мъртвите Исуса, живее във вас, то който възкреси Христа от мъртвите, ще оживотвори и смъртните ви тела чрез живеещият във вас Негов Дух. Ще оживотвори. Той ще ви и цари, и ще ви помилва. Вие знаете, ето Илия беше по-добострастен нам човек и с молитва се помоли да няма дъжд. По-добострастен човек, уплаши се от Изабел, бягаше от нея,
Оплащайте и Господ му, а Илия, стани, иди, направи това, това и това. Помоли се и Господ спре. Понеже евреите вярваха на Ваал и на Ашера, нали, Ваал е бил измислен некъв фалшив бог, на финикийски бог. Нали, те Финикия е била до морето и те са вярвали, че Ашера е богината на плодородието, Ваал на дъжда, и са тръгнали и урнали са евреите да им правят там идоли, да се кланят на Ваал, на Ашера за плодородие, за дъжд. И това е подбудило пророк Илия да не вали дъжд, па тия нека викат на Ваал колко си искат. И вие знаете от писанието какво се случи, когато трябваше те да доказват, нали, Ваал да им прати дъжд. И той ги подиграваше, казва, викайте, Ваал мой да заспил, заспал ли е на път, викайте по-силно, те викат, режат се. Така правят някои шамани, крещат, викат, крещат, викат, обаче нищо. А Илия се помоли, той крещя ли, Илия? Викали, крещя ли? Помоли се и му каза на слугата, погледни към морето, какво има? И нищо не има, още един път, еми едно облаче като една длан. И какво стана? Дойде такъв дъжд, че он бегаше цара пред него. Но Ваал не даде нито огън, нито дъжд. А когато извика към Господи, покажи на този народ, че ти си Господ Бог, падна огън и изгори не само жертвата, но и водата около жертвеника. Така Господ доказа на тия негови човеци, които се наричат с неговото име, че Ваал не е никакъв бог и че Ашера не е никаква богиня. И днес има нужда Господ да върши такива чудеса, за да покаже на този наш народ, че екстрасенсиите, астролозите и всички други такива фалшиви лечители нямат сила, а силата е в името на живия и възкръснал наш Господ Иисус Христос. Понеже заговорихме за това, че не можем да опазиме вярата си, аз миналия път ви казах за сестра Евга от Брезник. Тази жена беше приета в болница, в Пета градска болница, брат Стайко е бил в същото отделение. И те дойдоха в нас, бехме с Димчо дома у нас, молихме се. И когато се молихме, тя направи по мирния договор изповед, отрече се от наследственика, който болеше, беше се свила на една страна. И изведнъж се усмихна, промени се лицето и казва, изчезнаха болките, изцерена съм. Няма да се оперирам. Няма да се оперирам. Викам, помни какво правиш и какво говориш. Обаче лекарите са проагитирали, казали, как няма да се опираш, тук на снимките, виж какво има, ще умреш. И тя си съгласява. Оперират я, разтварят я, търсят ракови образования, нема никакви ракови образования. И я зашиват. И ние я посетихме в Брезник, аз я посетих, те брат Джоро бех отвънка и поговорихме. И сега викам, какво ще правиш? Не я попитах дали е свидетелство на лекарите. Ами сега вика, ме агитират да ме оперират, вика, в Токуда. И вчера се обади дъщеря й. Брат Петър, аз съм дъщерята на сестра Евга от Брезник. Майка ми почина.
Как бе на операционната маса? Разбирате ли какво правим християни? Опитни зайчета. Не можем да се опазим и церенето. А бе, жено, като не те боли нищо, къде изтръгнала? Къде отиваш? Не можа да изцари, сърцето и не могло да издържи. Ами, аз вярвам, че тя е при Бога, защото повярва, защото вкуси от това изцарение, макар че трябваше и лекарите да й доказват, че Бог е изцарил. Имаше една сестра от Сливен, имаше рак на стомаха, ние се молихме, тя също каза, болките изчезнаха, чувствал съм своя, изцарена съм, обаче нейната дъщеря беше лекарка. А, не, не, че те оперираме, не, не, не. А присъстваше на молитвата. А Господ нареди така, че като отидахме тя пък в тая ДЖП болница беше тука и там лекарката казва, е, тука се молете, има една стая. Нема легла, нали, нема никой там да не ми безпокоиме, молихме се. Настоя дъщеря и да се оперира и като се оперира, казва, на стомаха лекарите са отворили и са намерили четири, колкото това ми казаха, нали, копче от балтон. Изгорено образованието и се превърнало в пепел в стомаха. Четири такива образования. Изгорени и унищожени. И слава Богу, нали, тя се замина за Сливен, но я резаха да видят какво е станало. Кой го направи? Петър Велев изгори образованието. Божия дух. Божия дух направи това. Разбира се, не ме разбирайте криво, че аз съм против медицината и против лекарите и против хирурзите. Да, милиарди се пръскат за здравето на народа. Но изцерението чрез вяра не става чрез. Зависи от вярата на човека. Той пък може да вярва на лекара. Че чрез този лекар ще дойде благословението и спасението. Макар че вие знаете сигурно, че Александър Чирков, доктор Чирков, е хирург и оперира сърца. И той заяви в едно интервю, го питаха, вярвате ли в Бога? Да, вярвам. Аз съм православен християнин, жена ми е и децата са евангелски, протестантски християни. Нашето семейство има вяра в Бога, има молитва и така нататък. Тук искам да кажа, нали, защото вика, е, ромите за нищо не струват. Как да не струват? Александър Чирков е ром. Нали, знаете, не е българин, не е американец и прави операции на сърца, човек. Операции на сърца, обаче с вяра, с вяра в Бога. Така че медицината върши много неща, но ние говорим и за изцерение чрез вяра и за това се молиме за тия, които имат проблеми и сме свидетели на такива изцерения. Господ да ни изцерява, но тогава, когато изпълниме това условие, а то е, изповядвайте си един другиму греховете и молете се едни за други, за да се изцерите. Молете се едни за други. Толкова ли е страшно? Аз се моля за теб, ти се моли за мен и изцерението става. Не разчитай на мен. Добре, сега ще се молиме. Кажи, брат Пламен. Малко ми е трудно да покажа, за варена коса се отваря. Да, какво е станало там? Ами аз знам случай в подробности и Бог да ви проси, чувствам се до някъде виновен за тази работа. На времето, като отидох при брат Панчо и нямах заливки. Един брат от църквата ми подари едно чисто много хубаво дяло, така много приятно, меко, пукаво,
с хубави цветове, обаче мина време, аз си купих едно юрганчо, тя меките буковите и се завирах. И лятото не ми трябваше, ама после реших, че зимата пак може ми се наложи да се завивам. И бе го сложил в... имахме там едно гардеробче, ако си спомнеш, в антрето, което му използваха повече хора. Не само аз, но и други квартиранти. А те тогава не бяха квартиранти. Те тръгнаха и се изнесаха. И аз един път викам, бе, това дяло тук, те викат пречни, бе, викам, някъде и не мен, за сега не ми трябваше, какво ще го правим, а после си дам сметка, че зимата трябва да пробвам нещо отгоре, да ми е топло. И те тръгнаха, изнесоха си и се го взели. Викам, къде е това дяло? Няма. Пък аз отидох и го платих на брата 30 евро му дал. То беше скъпо, провери в магазините, говоря, 30 евро. Викам, къде е отделото? Не сме го пипали. Викам, бе, сигурен си, че не сте го пипали? Сигурен си. Викам, няма, вие само се изнесохте, отделото го няма. Не, викам, бе, няма начин да... И той, дали аз го предизвиках, май част му казах, ще, нали си вярваш, ще се закълнеш? Той, бе, заклевам се, отделото, аз не сме го, аз заклевам се, най-милото да ми умра. Най-милото. Заклевам. Ето дъщеря му порасна, може би вече и да не е при тях, най-милото то остава с жена си, а жена му пострадава. Отидохме, един път покани брат Панчо от тях на гости, мене не ме кани. Обаче Панчо е кани, бе ти го назначи на работа, отидох такой ела. Ела, няма да те изглобиха, бе, що не ме кани? Отидохме на гости. Гледам, отделно. Това не е ли моето отдел, бе, вие без да искате си, аз пак викам, да не би нещо случайно. Не, това не е твоето. Викам, аз си го познавам, от шапките, по цветовете. Това ни го даде, откъде го Ваня Посино, нали? Ваня Посино е другата, да. Агенция за помощ и за българи бедни. Тя не ги даваше съвсем безплатно, но как иде? Даде ни го Ваня Посино. Викам, ами аз ще питам. Питай я Вали по сега, тя ще ме и далече. Викам, няма какво да питам, ще грабна колата, ще отида да докарам. Ама тя може да е забравила. Викам, извиняйте, да са специфични ситове, не може да го дала Вали по сега. Не, тя може да го забравя такова и просто... Но се закле, той закле си неправилно, неправилно се закле. Аз го оставя това дело, не е въпросът в отделното, но въпросът е, че сега страда. И как и... Чрез нас Панчо идва до тебе, от това да се моли за тях. Те са... Той подклетва се за клетва, ми говори, най-милото ние не сме го тканили. А жена му също знае за това нещо. И сега Бог да ми проси, аз ти предизвиках това. Е, ти им прощавай сега за отдяло, то е ново отдяло, ама клетвата Господ държи за клетва. Не е хубава, че аз си го и аз имам участие тази, да Бог да им проси. Ема ти имаш участие, че ги изобличават, че крадат. Еми какви? Те учители ли беха тия? Учители. Е, учители. Как мога да краде учител? Не беха, жена му беха. Да, той беше директор, бил на училище. Как иде? Как иде? Обаче... Еми ще се молим Бог да я запази живота, нали? Опекла се. То много боли от изгорено. Страшна работа. Ако се обади брат Панчо и тако, да ни припомни... Ако се обади да им припомни за това отдяло и да се покаят. Трябва да има покаяние. Трябва да има покаяние. Кажи се. Аз искам, защото, както казвам... Ама ела напред, че аз не чувам. Ей тук ела напред. Кажи сега. Аз имам 5 деца, 3 снахи. 5 дета? Да, без детове имам. И имам с тях големи разправи. И аз се на Бога ги оставим, се на Божията ръка. И сега и аз страдам, и сина ми страда. Имам грехове, които съм спала с два мъже. А клела ли си ти, клела ли си? Помниш ли? За зетовете ми задържа. Клела си. Те и така на Бог ги оставим. Да. Ама масово си кълна. С наха ми на брат ми, с брат ми, че ми го на майка ми къщата трябваше. Кога ми го на децата от къщи, да отвам при майка ми, да си отварам вратата с дъщеря ми, ама той не даде. Сега са бори.
И што с него сам имала разправи, ама сам си взимала прошка од тебе. Mm-hmm. Аз съм 23 години християнка и трябва да си споведам, защото страдам. Не може да спим, гледам нечистиви работи, така неспокойна съм. Теглила съм много заем. Теглила съм заем, 6200 съм теглила. 1400 съм теглила. Тия частни, те зет ми ги взимам с моят договор и ме съдиха и сега ги плащам за 100, плащам 700 и нещо. И да се освобождавам. Ами така е, като взимате кредити и плащате да, них. За него, да. А той в света. Ама не знаете, Господ каза, който взима кредит. Разправи. Сега имаш проблеми с очите, пердета, така ли? С цялото тяло имам. Не може да спим, тъмнина. Гледам никак не чисти мъже, така жени. Просто не чиста е в мен. Добре. Тъмнина. Ще седнеш тук отпред да се молим. Добре, мрак чувстваш, тъмнина. И тук имам горчинина, нека ти горчинина. Ще се молим. Аз искам да кажа две такива стия клетви. Срещу мен имаше една жена, баба Мария Бончова. Тя имаше 4 деца. И постоянно из двора викаше да изпукат. А те се смеят, децата търчат насам натам. И аз си викаме, бамо Марио, млъкни бе, не ги кълни децата си бе, немаше кълве. Еми ние сме щури, вика, и друго не знаем. Така ги възпитава. Кълнеме ги да изпукат. И четирите деца загинах, си отидах. И четирите деца. Отивам на гости преди мой братовче Тибан. И жена му. Да пукне, да пукне. Викам, че пукне, ама после ще биеш тук и ще ревеш. И Иван отива с кравите, да пасе кравите, легнал там под една круша и инфаркт и починал. И минаха 2-3 години, мисля, като си беше Иван, прегнеме си магарецата, дайде на нивата с кручката, сега сама вдовица, никой не ме поглежда. Ама не те поглежда, ама помниш ли бе, помниш ли колко пъти съм ти се карал там, не го кълни бе, жена, не го кълни, утре ще ми пискаш ревеш. Та нема от това е умрел. Та нема от това. И народа кълне на порази. А вижте какво пише, не се кълнете, не дейте, това е грах голем, защото това е убийство. Не се кълнете. Добре, кажи брат Пламен. Още един пример с пастир в Хисара преди години. Вика, бе, нали ти обичаш да се молиш, там са болни, са такова. Аз викам, наша църква практикуваме да се молим. Тук има едни хора, те са вярващи, жената така много вярваща, да те заведа. И завеждаме, те живеят в някакъв фургон на гарата в Блака. Такъв фургон на Блака. Влезнахме вътре, мъжът парализира. Викам, тук има нещо по-сериозно, не е така. Защо бе, какво става? А жена му го гледа да прислуша. Вика да се молиме. Викам, първо кажете какво има, защо си така? Нещо сте направили. Вика, тя жена ми ме кане, вика. Викам, бе ти от църквата ли си? Вярваш ли? Вярваш ли съм, а наистина ли го канеш? Ми кана, защо го канеш? Ми, защото той ми псува. Ми ти що е псува? Защото тя ми кане. Ей, хора, я се помирете и аз си искайте прошки и пресенете си рада. Не може. Ами, как ще им слушаш? Ами, тя защо ме кане? Ами, ти защо ще го кранеш, пък после го гледаш боле на легло, трябва да му носиш всичко в легло. Ами, той да спре. И не му прави. Ще си простите ли? Не, докато той е така, не, докато и тя така вика на пастора, айде да се засела, тук не ни е място. И така остава. Ама така е, не може. Тогава вие се натоварвате. Е, това е от простотия. Откъде накъде? Няма да го кълна. Некои е така, не знаят какво говорят. Не знаят говорят. Един ден имах едно куче. Една кучка, тя вече се кучила.
Едни малки котренца, две-три или две, или две бехамай. И имах едно малко по-големо. И сложа на малките котрета там, а на това големото там, нали, на двора. Това си оставя го, тя да отиде там, разпърля ги, ухапя ги малките и ми заде храната, а неговата си я пази там. И един ден бия го аз с колегата да бега от там и един ден го свърих там, че ги търкаля по земята, ги хапя и викам, сърце ще ти изяде. И отидах до магазина и кога се върнах, то се обесило. Обесило се там, скочил и искал да мина от съседите, а от съседите имах от летви такива бех направил, за да не минават кокошките и той скочил там и между две летви се увисил тук и умрел. Сърце ще ти изяде. Стана ми жал сега, защо да умира. Ама ето, има сила в думите, това, което говорим. Има смърт и живот в думите. И когато ви кара да се закълнете, не се заклевете. Ако ви карат, защото не знаете, може да се забравили нещо. Това така ли? А то отгоре. Не, аз съм прав. Нема ни един от нас, всички сме грешни. Ще се молиме сега за изцеление. За домовете и родовете ни, пълно духовно, душевно и физическо изцеление. Алилуя, алилуя, ваша сестра в Господа. Заели дух на сила, любов и себевладение. За успешно представяне на изпитите по призорство. Поставям я в Твоите ръце, Господи, благодаря Ти, Господи, слава, слава на Тебе. Амин. Брати и сестри, да се молиме за сестра ми Степка и нейния син Мариан, които са в Германия, имат голям проблем. Сестра Анка, милост Господи за Степка и за Мариан. Имат проблеми в Германия, в чужда страна са, смили се за тях. За Вили, съседка вярваща, изцеление на краката и пълно духовно, душевно и физическо изцеление на дъщеря и на сина й. Амин. Благодаря ти, Господи, ваша сестра. Амин. За Бойка, малката Бойка, подходяща работа и другар в живота, християнин. Благодаря, амин, Господи, алилуя, християнин. Слава, слава, слава на името Ти. Не знам какво стана с тази работа. Тук некъде, нали, предлагаха работа в химическо чистене. Да, ама не знам тая сестра. Верк, дали тя предложи химическо чистене, ако Росица не го е вземала, сигурно не е толкова тежка работа там да приема дрехи, после да ги предава в химическо чистене. Има хора, аз познавам една братовчетка има, която в химическо чистене се пенсионира. Не е толкова страшна работа. Бойка може да го върши това нещо. Обаче Патриков казва, че там където отива, нали, тя като санитарка в училището, отива си когато си иска на работа. Отива от 8, от 10, от 12. И вика, не може да я търпат вече. Те са му казали, бе, това обича, не може така да се ходи на работа, кога си иска. Човек и да си тръба, кога си иска, не става. И вика, ще я освободат. Малко трябва да се стегне. Е, трудно е да се работи, ама се налага. Налага се. Благодаря на всички, които ме поздравиха за имения ден. Благодаря и за тия картички.
за тия, които ме уважиха. Мисля, че 50 души ми се обадиха по телефона. Бог да ги благослови всичките тях. Да се молиме Господ да бъде с нас. Сега тук, вие го знаете, този списък. Да го читали, да не го читали. Ако някои се сърдат, да се молиме за Иван и Пепа, които се намират в Германия. Господ да ги благослови, да ги пази, да им помага. За Стоянка на 67 години е получила инсулт. За Йорданка за спасение и покаяние и на Иван за спасение и покаяние. За Мартин и Петър от множествена склероза. За Здравко, Веселин, Кристина, Емануела, Пенка, Димитър, Николай, Кристина, Радостина, болни от шизофрения. Вижте колко народ е болен. Елия, Наташа, Симеонка, Севдалина, Полина, Мария, щитовидната жлеза, Тодор, Ана, Цонка, Лео, Петя, Нина, Надя, диабет, Атанас, Радославка, Рачко, Илия и така един дълъг списък. Мариана, Жана, Яна, туморни и ракови образования. Адриан от Брюксел, нямаме никаква вест, не се обаждат вече. Йосиф в Израел, да се молим за него, той получи инсулт. Мъничко е по-добре, казва сестра му. Татьяна, Стоян и Даниел. Йонка, Господ да даде пълна победа. Петя, пътува за чужбина. Ало. Ще се молиме в момента на ново сърце. Не мога да го... Еми, молиме се, да, сега ще те предложа. Сестра Марта и Николай. Сестра Марта се обажда, моли се за нас. Моля ви се горещи молитви за Николай. Славчо от Шумен с левкемия. Валя от Лион, изгаряне на краката, газова бутилка е гръмнала. Хавина и родителите и в Англия, баба и дядо и също за новорождение. Дядо и два дома, дядо и казва, бе, аз си вярвам, бе, вярвам си. Анита за изцеление, Атанас и Димитър за изцеление, Боремира, Жана, Любомила и Ели, дух на лакомия. Ради с разширени вени, Иво, в Бирмингам за цялото му семейство и целия му род. За да има изцерение, трябва да сключат граждански и църковен брак. Те живеят така и искат благословение. Не може. Няма да стане. Нека той е съгласен, тя се дърпа жена му. Дете вече ще имат, не знам, мисля, че е временна. Ми не може. Обещаха през май, не го изпълниха, сега обещават през август, дано да го изпълнат. Виолета, бъбречно заболяване, Мария, страхова невроза, Мартин, 3-месечно бебе с синдром на Даун, Стилияна, 12-годишна аутизъм, Йордан, болки в краката и проблем с говора, Йордан от Пещера е с проблем с рани от залежаване, но сега са посъхнали. Той е по-бодър. Вчера се обади дъщеря му. Радва се, че той е по-добре. Идва там пастир от Пещера и го помазва често с масло, молоци и ето молитвата почва да действа. И ние се молиме. Ивана, Лиляна, Надежда и Мария за мир и благословение. Александър за мир в дома им от Горна Оряховица. Сашо, който седа там, има проблеми с племенник, надуе децибелите там, гарми в къщата,
не го интересува нищо тия рок. Стамен, Соня, Стоян, Александър, Цветелина, Радостина за задовяване, Йовко от Ямбул. Има проблеми с очите, лекарите и казали операция. Росица, опериране от рак. Марияна, незряща, щехме да ходим в петък да я видим, тя си заминала сигурно. Павел Захареев, преди малко се обади, има проблеми с алкохола. Неговата съпруга се е настроила против него, свързала се с еховисти. Не си играйте с еховисти, това са духове, това са демони. И е настроила и детето си против него и не му върви, когато почне работа, всичко пропада, вика. Некви духове го атакуват явно Павел, Господ да смири с него и да му помогне, но той се е заклел, че ще се откаже от алкохола. Един месец не е пил и е пропил и клетвата му сега, вика, се намира в много тежко състояние. Не се кълнете, не давайте оброци, необмислени оброци. Хаджи Иван от Разград, има херния, да се молим за него. Мария в Германия. Това е на брат Мирослав, дъщеря му. За зъбите, нали, отдолу никнат другите зъби, тия малките пречат и се изкривяват те отдолу и му вадат на детето по две, два по два зъбите. Вика, много е болезнено, да се молиме за това дете Мария. Роберт за освобождаване от дрогата, вчера се обади Роберт по телефона. Честит им имен ден, Бог да го благослови. Недалко Таня и Дебора са от Италия, знаете случая там с това дете Дебора с нарушения хормонен баланс, той сънува сън и доктор Камодека прави това изследване и наистина се установява, че Господ е говорил на бащата на сън, да чуя всички тия пастири и свещеници, които проведат. Бог не говори на сън. Бог е говорил на сън на този баща, да се направи. Нали, той ме сънува мен, че съм отишъл там и казвам, направете изследване на хормоните на детето, защото ако не направите, то ще остане малко. И наистина, отначало лекарите са се изсмяли и после той обаче настоява. Явно е имал вяра. Вярата му е била изпитана по този начин. Не искам да се направи изследване, правят изследване и се пащат за главите лекарите и казват, истина е. Ако не бехме вземали мерките, детето щеше да остане половин метър високо. За брат Димитър, свещеник в САЩ, който има много проблеми. Е, сега се обади сестра Марта. Моля ми се, молете се за нас. Марта и нейният внук Николай, който е в много сериозно психическо състояние. Да се молим за вероучение, да се молим за защита на християните. Сестра Верка има силни болки в дясната тазобедрена става. За Цветелина защита при полет, ще пътува на 2 юли. За Анелия предстои държавен изпит. Господ да й даде мъдрост и спокойствие. И за сестра Надя да се молиме, болна от диабет. Тя не може да дойде, защото всяка събота и неделя е на работа. И така, този списък Господ го знае и тези нужди Господ ги знае преди да сме ги написали, ще ги издигнем тука и ще се молим. Нека се изправи. Господи, слава да бъде на името Ти. Идваме при Тебе, защото Ти си винаги готов да ни приемеш. Ти ни каниш. Дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя.
Ето, Господи, дойдохме и идваме при Тебе. Ние вярваме, че където двама и трима сме събрани в Твоето име, Ти си посред нас. Ние Те молиме, Господи, за всички Тия нужди. Всички Тия хора са отрудени, обременени от най-различни заболявания, от най-различни проблеми. Молиме Те, Господи Исусе, разгледай всеки един нуждаеш се, брат или сестра, и отговори според Твоята блага воля. Амин. Който има нужда от утешение, утеши. Който има нужда от изцерение, изцери, Господи. Който има нужда от спасение, спаси, Господи. Алилуя. Който има нужда от освобождение, освободи, Господи. Амин. Молиме Те, Господи, за тия люди. Помилвай ги, благослови ги, изцери ги. Господи, смили се за нас, смили се за България, смили се за народа ни. Милост, Господи. Ето има откровение едно след друго, че някакво торнадо ще се завърти тук из България. Ние Те молиме, Господи, да ни пожалиш, да ни помилваш. Наистина, Ти не изпълни молитвата на Авраам за Содом, но там нямаше поне 10 праведници. Аз се надявам, Господи, че в България има повече от 10. И затова Те молиме за тия, които пазат себе си чисти, греха да не се докосва до тях. И пазат и се очистват, както пише апостол Павел, от всякаква духовна и физическа смирнота. Ние Те молиме, Господи, да чуеш молитвите им и да запазиш България. Да, Господи. Опази България от торнадо, опази България от наводнения, опази България от земетресения. Опази България от вътрешни междуособици. Да, опази България от външни врагове. Да, Отче Боже. Господи, запази страната ни. Слава да бъде името Ти. Благослови, Господи, управниците. Вразумявай ги и им давай мъдрост да постъпват разумно и мъдро, за да дойдат освежителни времена и благословение за целия народ. Амин. Изобличавай грабителите, кръците, разбойниците. Господи, издигай мъже и жени с чисти сърца, с непорочни сърца, с чисти ръце. И употребявай ги за благословението, като канали за благословение върху този народ. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, мини сега, Душе Святи, от глава на глава и от сърце на сърце и помилвай ни. Докосни се до нас, Душе Святи, Отче Святи, правени Ти си, обещал в последно време ще изливаш Духа си върху всяка твар. Ето тварите тук в това събрание, стоим пред Тебе и излей Духа си върху нас. Алилуя! Алилуя! Излей Духа си върху нас, Господи, посети ни със сила отгоре. Изцери ни, Господи. Ние Те молиме за тия, които ги няма между нас тази вечер, които са искали да дойдат, но са ангажирани. Едни са на работа, други са оплашени от дъжда, други са в провинцията. Молиме Те там, където са, да ги докоснеш и те да усетят, че ние се молиме за тях. Алилуя. Господи, аз усещам, когато някой се моли за мен. Амин. И аз Те моля и тия наши брати и сестри, там, където са на работните места, докосни ги, изпълни ги с Духа си. Отче Святи, помилвай страната ни и народа ни. Молиме Те за нашите сънародници. Благослови ги. Помилвай ги, Господи. Милост за нашите сънародници по чужбина. Пази ги от зло. Пази ги от врагове. Пази ги от хитростите и капаните на дявола. Пази ги от милионите и хилядите съблазни по целия свят. Молиме Те, Господи, за промяна в живота на Бойка. Молиме Те за промяна в живота на Йонка. Господи, помилвай тия люди. Боже, смили се за тях. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за брат Христо, който го нема между нас с неговите 7 области. Докосни го, разреши проблемите му. Молиме Ти за брат Иван и сестра Мария и нейните проблеми. Молиме Ти за сестра Баня,
и нейния дом за дъщеря и Господи, помогни да бъдат освободени, разбързани, очистени всички, атакувани от лукавия. Молиме Ти за Боримира, изцелия и помилвая, Господи. Господи, смили се, Исусе, за всеки един от нас, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за тази сестра, която чувства, че има некое демонично нападение в нея. В името на Исус, враже лукави, Ти заповядам да се махаш от тялото Й. Освободи духа, душата и тялото Й. Излез в името на Исус и напусни. Напусни това тяло. В името на Исус напускайте всички болестни, дли, нечисти духове. Освободете очите Й. Освободете очите Й. В името на Исус. Изцели очите Й. Душе святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име, изцели очите на тази сестра. Помилвай я, Господи. Мир дай в душата и здраве на костите и слава Тебе. Молиме Те за сестра Павлина, изцели съвършенно щитовидната жлеза. Съвършенно! Съвършенно изцеление! В раните на Исус бъде изцелена. Господи, помилвай сестра Ана и нейните роднини и близки. Милост, Господи, милост, развържи, освободи, махай се се, болестни духове, в името Исус напускайте. Молиме Те, Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Молиме Те за съвършено, духовно, физическо, душевно здраве и целени. Господи, милост за нашите роднини по плът, привличай ги към себе си, спасявай ги. Господи, спасявай ги, слава Тебе. Господи, помилвай жителите на този град, каквито и да са те, българи, китайци, роми, турци, арменци, каквито и да са жителите на този град, помилвай ни всички и опази града ни, да живеем в мир в този град. Молиме Те за мир в София, мир в България, мир в Йерусалим, мир в Израел. Милост, Господи, за Йосиф, докосни го, Боже. Той е Твоя народ, докосни Йосиф. Докосни го, Господи, и помилвай го и вдигни го на краката, да може да ходи. Господи, помилвай го, чуй горещите молитви на сестра му и майка му, но ние Те молиме за неговата съпруга, да докоснеш сърцето й. Господи, Ти променя сърца и вътрешности. Тя е българка по народност, но не позволява сестра му и майка му да видят своя брат и син. Ние Те молиме тази жена да промениш това студено сърце. Да промени сърцето и да се промени в отношението си към майката и към сестрата на Йосиф. Господи, помилвай я и привлечи я към себе си, за да бъде спасена и нейната душа. Господи, молиме Те за мир в Украина, за мир в Русия. Въоръжават се, трупат оръжие, горките, трупат злато и сребро. Ето Ти предупреждава, златото им и среброто им ще изгният. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, благодариме Ти, Господи на силите. Молиме Те, Господи, помилвай нашите брати и сестри, пръснати по лицето на целия свят. Молиме Те особено за ония, които минават през много страшни изпитания. Братята и сестрите в Египет, в Тунис, в Ливия, в Сирия, Господи, моля Те, изпълвай ги със сила и благодат да опазат вярата си до края и да наследат вечен живот. Смири се за тия наши братя, които са в Сингапур, в Индия, в Китай. Господи, помилвай ги, слава Тебе. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме, Отче святи и правени, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата,
да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Може да седнете, ако има някакво откровение, видение, да бъде изповядано. Значи за хората, които не присъстват, специално за брат Христо, го виждам поре една голяма нива ли е, земя ли е, земеделска с мотокултиватори и изорал голяма част. О, браво. А когато да, се да е Божията нива. Когато се молиш да мира в Украина още, да, да попадване на мира и да хората, които страдат, така ми мина мисълта, идват последните времена. Идват последни времена. И да торнадо. Каква? Свята ухода. Трябва да стоим пред Господа, за да не се разминеме с спасението на душите си. Страшна трагедия ще бъде цял живот да ходиш на църква, да се молиш, да четеш Словото и да се будиш в ада. Страшно нещо ще бъде. Господ не се церемони. Спомнете си за петте разумни и петте неразумни девици. Девици. Девици в ада. Едните имаха светилници, и другите имаха. И едните имаха масло, и другите имаха масло. Имаха масло, но в едните маслото беше малко и светилниците започнаха да гаснат. И те решиха да отидат в света да си набават масло. И когато отидаха в света да си набават масло, младоженеца дойде, които беха готови, прибраги, гръбнаги, а другите останаха да викат: Господарю, Господарю, не ви познавам. Това беха християни. Не се отнасят. Тая притча не е дадена за атистите и безбожници. Тя е дадена за християни. Много хора, за съжаление, я виждаме какво става, как стъпват около нас братя, сестри, заради лъждиви учения. Едни се завличат будизъм, други не знам какво, философии, не знам какви глупости. И така се заплитат, други яховисти, други мормони. Защо? Защото там мормоните давали обяд, давали вечера след службата, имало вечера и така може ли да се навечерят хората и да си гапнат. И още нещо искам да ви кажа, да бъдете внимателни, защото може да дойдат трудни времена. На времето Господ, когато нали, бех много зле и Господ ми каза цяла нощна молитва, аз си мислех, нали, че тая нощ ще умра, защото няма да мога да издържа цяла нощ. Обаче като застанах на молитва, видях отдясно един ангел, който ми показа как да се моля и от него идваше сила и тогава разбрах думите, ангел от Господа го подкрепеше. До тогава минаваха по край ушите ми и подкрепеше. Подкрепеше го със сила. И тая нощ ми се каза, на небето е радостен празник, когато една душа се кае, но на небето има и траурни дни. Когато някой християнин много ефтино се продава. В Конгрешанската църква има 10 души, които продадоха душите си за една риза или за плат за панталон. 10 души. И ми ги показа тия хора. И така, аз казах на една от
тия една сестра от тия 10 души, тя каза, ау, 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 брат Петър, какво да правя? Кажеш си, спираш. Спираш? Те са били информатори и на 9 май са им дали по една риза, за това, че са били информатори държавна сигурност. Обаче Святия Дух казва, че тия християни информатори са продали душата си за една риза. За една риза, подарък риза. И така ми се каза, кажи им тия, които получиха подаръците, да запомнят подаръците, защото в съдния ден ще им бъде припомнено колко ефтино са продали душите си. Заслужавали си кръвта на Исус, която няма аналог в Вселената, не може да се сравнява нищо с тая кръв, е пролята за моята душа и аз да си продам душата за една риза. Затова внимавайте, брати и сестри, да не би некои да се продаст за едно ястие, защото там при мормоните ще съгласи, че Исус Христос не е Син Божий, за да вечераш. Обаче ангела записва всичко. А там е записано, който нема сина, нема и отца. Който нема сина, който не вярва, че Исус е Син Божий, нема и отца. Да не се заблуждават, нали? Юдеите вярват и мюсулманите вярват, обаче те не вярват, че Исус е Син Божий. И като не го вярват, нямат и отца. Добре, да се изправиме и да завършим. Искам да се молите и за сина. Моля? Да се молите и за сина ми. Какъв проблем? Той беше в болницата. Сега... Как се казва? Трайч. Трайч. Колко години? 34. Вярва ли? Той вярва ли в Бога? Трайчо вярва в Бога. Господ знае. Той има Бога. Господи, ти знаеш състоянието на този човек Трайчо. Той е бил и в психиатрията. Ние те молиме, Господи, ако има наследствена обремененост, да покриеш всичко с Твоята кръв и да го освободиш от този демон. Отново те молиме за Николай, за Димитър и за Боримира и за други като тях, които са атакувани от нечестивите. Ти обикаляше Юдея и Самария и Галилея и освобождаваше насилваните от дявола. Молиме ти тия наши брати и роднини и близки, развържи ги от насилието на дявола. Пусни ги на свобода, Господи. Пусни свобода на свобода, Трайчо, пусни на свобода и Николай. Помилвай ги, Боже, и освободи ги, и мир дай в душите ви. Молиме те и за Кристина, на сестра Розалия. Боже, укроти духа и да настане мир и там. Молиме те за Емилия и за Кристина, за тия две сестри. Господи, помилвай това семейство. Освободи от това демон на шизофрения тия сестрички. Господи, мир дай в този дом. Слава да бъде на името, колко ли такива лежат по психиатрите болни. Молиме ти за брат Стайко, боли го крака и не може да дойде там, където е от дома. Докосни го, Господи. Докосни Стайко и изцери крака му. Молиме те за брат Васил, изцери очите му, Господи. Смили се, Господи, изцери очите му. Помилвай го, Господи. Молиме те, лекарката, уж една, две операции, но нищо не се получава. Изцери очите му, Господи. Помилвай го, смили се за брат Васил. Господи, помилвай ни. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата Христова на това място, Амин. В цялата ни страна, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. За този Трайчо, който се моли. Значи виждаме един вентилатор на стойка, който се върти. Работи и се върти така. Те се въртат обикновено, ами, за да разклада. Действа върху него нещо, действа върху него, но... Да, кажи по-друго.
Да не съм много сигурен, като се моли за този, за алкохола, тето започва. Павел, Павел. Виждам така като един бомбон и мисля, че от лукчета. Лукчета. Като му се припие, да взима едно лукче. Нека го опита, нека опита, то се покаже.